Има пари, има и тузари, има шампиони, харчат милиони. Има пари, има и тузари, има шампиони, харчат милиони. Хайде ръцете горе! Сега, кой е? Let's go! Let's go! Атака! Шефът ни е гати пица, шефът ни всеки го обича, шефът с кеф заплати плаща, малеле, няма друга фирма като нашата. Нашата фирма е номер едно, оборотна и ненализи. Данъчните кефят ни се здраво, малеле, а от кой редовно имаме браво. Най-добрата фирма, нашата е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Araba gelecek, gidin. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Nasıl akla ya? Точни момчета са колегите, да не ви разправям за колежките. Учените ни са по-близки, малеле, и по-красиви са от всички виски. Nasıl? Фирмата е номер едно, 2,5 dakika oldu. оборотна и ненализи. Данъчните кефят ни се здраво, малеле, а от ной редовно имаме браво. Най-добрата фирма,